Здравейте хора, в третия епизод на Shadow Fight 3 започваме сега с дуелите. Между другото да ви уведомя хора, че от черния петък днес ми дойдеха двете игри, които си взеха от черния петък, именно Uncharted The Lost Legacy и Resident Evil 7. Та, ако искате да правя поредица на една от двете игри или да снимам някой друг клип, може да напишете в коментарите. Ще направим сега два дуела. И така. Какъв удар в главата. О, какъв удар. Не, пак. О, какъв удар, о. Критика и край, първи рунд е мой. И сега ще имаме вече магика, която ще му ползвам във втория рунд. И така. Чакай се. Така, представи. Сега. Fuck you. Мани. А така, опа. Оле. О, какъв удар в главата, страна, негова страна. Оли, това направо. Втори нокаут е нуд за него. Сега хора, се надявам да губя. Първи удар. И тук какви удари го на съм просто. Оу. О, ритник. Още един. Удари, много мощни удари, оу, какъв удар. Два удара с меча. И това е край на дуела. Втори рунд. Победа и край на дуела с моя победа. Второ ниво. Сега ще отворим този Rare Chest за вас хора. Отваряме го и какво спада. Добре, добре, много добре. Не. Защо не мога да го махна? Слабе. Каква та игра, човек? Continue. Взимаме някакъв шлем, между другото. Сега може да се сложим някакъв нов шлем, мисло. Вим, не, някаква нова броня.
втори го започваме. Лейде. Файт. Ооо, първи удари ток. Ооо. Ооо, много мощен удар. Не, ооо. Той доста добре се прави с тия мачо, аз тия брадви просто, не, не, не. Мали. Ооо, невероятен удар. Опа. Оу. Уър в стомаха. Победихме, това наистина. Победихме го без оръжия. Оу, оу. Мхм. О, просто ти виж това. Оли! Право ни насече. Оли, fucking shit. Оу, тук ще се получи. Мхм. Оу! Още един хеткик, оу. Оу, невероятни удари. Още има през ребрата и... Супер страй! Край е втория дуел, победа. Което е супер наистина. Така взимаме Common Chest. И това ще бъде за клипа, хора. Ако я хареса, ставете лайк, абонирайте се. И коментирайте, и ако искате поредица на Uncharted The Lost Legacy или на Resident Evil 7, кажете в коментарите. Защото ми е много интересно дали някой от вас иска да направи поредица. Ще ми е много интересно също и на вас. Ще се забавляваме, някъде ще преживяваме тази супер хорър игричка, като имам предвид Resident Evil 7. И така, хора, или Uncharted The Lost Legacy, която поискате, и това е за клипа. Коментирайте и ще видим следващия клип. Чао!